Здравейте! Здравейте, малки и по-големи умничета! Добре дошли в канала Уча лесно и успешно. Готови ли сте за поредното упражнение? Да, днес ще преговаряме за правопис на съществителните имена. Съществителните нарицателни имена. От миналото видео какво запомнихте? Съществителните нарицателни имена се пишат с малка буква. Но днес ще си преговорим и някои други правописни особености на съществителните нарицателни имена, а именно звучен съгласен в края на думата и звучен съгласен пред беззвучен в средата на думата. Настанете се, пригответе тетрадка, химикали. Те ще ни трябват във втората част на видеото. В първата част само слушате, припомнете си тези правописни особености и след това ще разберете кога да пишете. Започвам. Преговорът на тази правописна особеност, а именно звучен съгласен в края на думата, ще си припомним с думите, които са написани в колонка и син цвят на маркера. Да прочетем. Първа дума имаме шоколад. Шоколад. В края на думата чуваме беззвучен съгласен т. Обаче, дали пишем т или д, звучен съгласен? Правим проверка. Точно така. Как правим проверка? Най-лесният начин за проверяване на такива случаи е превръщане на съществителното име в множествено число. Записвам. Шоколад. Чуваме т. Задължително пишем д. Защо? Оцветявам, защото имаме задължително звучен съгласен. Правим проверка. Шоколади. Шоколади. Гласната и помага да чуем ясно звучен съгласен д. Следователно, шоколад се пише в края на думата с звучен съгласен д. Следваща дума – картоф. Картоф. Добре, чуваме беззвучния съгласен ф. Обаче дали се пише беззвучен съгласен, дали не е звучния съгласен в? Правим задължителна проверка. Картофи. Да, картофи. Картофи. И ето пак имаме гласен. Гласният и ни помага да чуем ясно беззвучен съгласен. Следователно, картоф се пише с беззвучен съгласен ф. Оцветяваме и помним. Следващата дума – джоб. Джоб, б или п. Джобове. Правим проверка. Множествено число. И ето гласната О ни помага много ясно да чуем звучен съгласен Б. Следователно, в единствено число джоб се пише с звучен съгласен Б. Джобове. Самолет. Т или Д. Беззвучен съгласен или звучен съгласен? Правим проверка. Как беше? Множествено число. Превръщаме думата в множествено число. Самолети. Самолети. Гласната и ни помага да чуем много добре
беззвучен съгласен Т. Следователно самолет се пише с беззвучния съгласен Т. Самолети. Това е начинът на проверяване, когато в края на думата се съмняваме звучен или беззвучен съгласен звук има. Превръщаме в множествено число. Във втора колонка обаче виждаме думи, съществителни имена, при които проблемът е в средата на думата и особено когато след звучния съгласен имаме беззвучен. Да погледнем първа дума. Лъвче. Лъвче. Чуваме. Лъвче. Чуваме. Обаче пишем В. Защо? Правим проверка. Лъвове. Лъвче, това е умалително съществително име на съществителното нарицателно лъв. И проверката ни е лъвове. Да запишем думата за проверка. Лъвове. Лъвове. Гласната О ни помага да чуем ясно звучен съгласен В. Тъй, че в средата на думата имаме звучен съгласен В. Лъвче се пише в средата с В. Книжка. Следващото съществително име. Книжка. Гледаме вече в средата на думата. Звучен или беззвучен съгласен трябва да напишем. Чуваме беззвучен. Книжка. Книжка. Обаче веднага правим проверка. Думата за проверка в случая е книжа. Книжар. Избирате си една, достатъчно е само една дума за проверка. Книжа. Гласната А ни помага да чуем много ясно звучен съгласен Ж. Тъй, че в средата на думата книжка пишем звучен съгласен Ж. Продължаваме с следващата дума. Сладкар. Сладкар. В средата чуваме беззвучен съгласен Т. Обаче, я да направим проверка. Сладкар. Търсим дума, която има обща част с думата сладкар. Обаче какво внимаваме? След съмнителната съгласна да има гласен. Гласен. Той много помага. И за това избирам думата за проверка сладък. Сладък. Ето, гласната Ъ помага да чуем много добре звучен съгласен Д. И за това сладкар се пише в средата с звучен съгласен Д. Продължаваме. Тетрадка. Тетрадка. Сега търсим дума за проверка. Тетрадка. Такава дума за проверка, че да имаме обща част с проблемната дума. Думата, която все още не сме научили как се пише правилно. Д или Т в средата на думата. Ами аз не мога да намеря дума за проверка. При такива случаи какво правим? Проверяваме в правописен речник. Има най-различни правописни речници. По-големи, по-малки. Има специални речници, правописни речници за учениците от 1 до 4 клас. Така че винаги под ръка трябва да имате и правописен речник. Защото има думи, които проверяваме в правописен речник и помним. Помня. Помня,
че думата тетрадка се пише с Д. Ще попаднете и на други такива думи, затова проверявайте в правописен речник и помнете. Последната дума в тази колонка – връбче. Връбче. В средата пак се двоумим. Чуваме П. Беззвучен съгласен П. Беззвучен съгласен П. Обаче, дали трябва да го напишем или нещо друго има? Правим проверка. Търсим дума, при която да имаме обща част с думата връбче, обаче след Б или П, съмнителния съгласен, задължително трябва да има гласен. И това е думата врабец. Врабец. Гласната Е ни помага и чуваме много ясно звучен съгласен Б. Следователно, врабче се пише с звучен съгласен Б. С помощта на тези думи преговорихме тези важни правописни особености при съществителните нарицателни имена, когато в края завършват на съгласен и когато в средата също имаме съгласен. Звучен съгласен пред беззвучен. Тогава трябва да бъдем много внимателни и да правим проверка. Ако сте посъбравили съгласните звукове, има начин да си ги припомните. В канала Уча лесно и успешно има поредица от видеа, с които може да си преговорите всичко за съгласните звукове. Те са обединени в един плейлист, който се нарича "Всичко за съгласните звукове". Изгледайте ги, ще си припомните и ще ви бъде много лесно, когато търсите думи за проверка. И следователно пишете звучен или беззвучен в края на думата или в средата на думата. Сега, какво следва? Следва малко и да попишете. Тетрадката и химикалите сигурно са пред вас. Грабвате син или черен цвят, какъвто цвят предпочитате, и следва да редактираме. Какво е редактиране? В тези изречения, 1, 2, 3, 4 изречения, са допуснати грешки. И най-вече грешките са при съществителните нарицателни имена, защото преговаряме тези правописни особености, които преди малко ви показвах. И сега слагате видеото на пауза, преписвате изреченията, това е по желание, или ги прочитате и преценявате къде има грешка, правописна грешка. Бонусът тук е, че при съществителни нарицателни имена. След като откриете грешката, в тетрадката извадете тези думички, напишете ги обаче вие правилно. Поставете тире, както правихме по-горе, и напишете дума за проверка, за да сте сигурни, че сте написали правилно това съществително име. Аз няма да ви чакам. Вие, ако желаете, ще поставите видеото на пауза, ще направите упражнението сами и след това ще си проверите, защото аз продължавам и започвам да проверявам първото изречение. Прочитаме. Добре дошли в сладкарница Иглика. Добре дошли в сладкарница Иглика. И аз сега проверявам и всички думички една по една, за да открием грешката. Добре дошли в сладкарница Иглика. Май, дали нямаме грешка при съществителното име сладкарница? Дали се пише ст или д, звучния съгласен? Да направим проверка. Затова записвам името
Отдолу. Вие също вече сте го написали. Правя си едно местенце тук, за да напиша след това правилната буква. Така, сладкарница. Търсим дума за проверка, при която да имаме обща част с думата сладкарница и след съмнителния съгласен звук да има задължително гласен. И това е сладък. Точно така. Сладък. И ето гласната, подчертавам пак, ни помага да чуем много добре звучната съгласна Д. Следователно, сладкарница се пише с Д. И веднага поправям. Вие, ако сте преписали изреченията, също може ето по този начин да поправите. Една чертичка върху грешната буква и отгоре се пише вярната буква. И така, сладкарница, сладък се пише с Д. Проверяваме второ изречение. Бате, Панчо, каза, смешка. Смешка. Добре, на пръв поглед, добре, имаме звучен съгласен, май често пред беззвучния стои звучен. Обаче дали е така? Я да си направим проверка. Записвам. Оставям си празно местенце за буквата след малко. Търся дума за проверка, при която след съмнителната съгласна задължително трябва да има гласна. Нещо обща част с смешка. Смешен. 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 Гласна е. Ни помага да чуем беззвучен съгласен. Охо, в тази дума имаме беззвучен съгласен Ш. Смешка се пише с Ш. Веднага да поправя. Продължаваме с следващото изречение. Заваля пороен дъжд. Пороен много силен. Заваля пороен дъжд. Ами май при дъжд трябва да проверим съществителното нарицателно е. Дъжд. Дали накрая има беззвучен съгласен Т. Дъжд. Когато съмнителната съгласна е в края на думата, казахме, най-лесният начин е да превърнем думата в множествено число. Ами да я превърнем. Дъждове. Дъждове. Записвам си. Вие продължавате колонката надолу, ако не сте я направили. Дъжд. Защото като превърнах в множествено число, чух ясно звучен съгласен Д. Дъж. До. Ве. Гласната О ни помага да чуем звучен съгласен Д. Дъжд. Запомнете, накрая задължително има звучен съгласен. И последно изречение. Днес подредих своя шкаф. Тук думата е написана с звучен съгласен накрая. Веднага дума за проверка множествено число превръщаме шкаф в множествено число. Шкафове. Шкафове. О, грешно.
Обаче нека да си я изнесем отдолу в колонката. Шкафове, шкафове, гласната О ни помага да чуем ясно, беззвучен, съгласен Ф. Шкаф се пише с беззвучен, съгласен Ф. Тези, които са поставили видеото на пауза и са направили това упражнение преди мен, сега е момента да си проверят и ако нямате грешка, ами браво, браво, браво на вас, чудесно! Но, както често казвам, дори да има малко грешчици, 1, 2, 3, вие сега е момента да преговорите тези правописни особености, правилата за писане на съгласни в края на думата и в средата на думата и никога да не ги забравяте. Затова попишете още малко. В публикации на канала Уча лесно и успешно има 2 упражнения. Намерете ги, направете ги във вашата тетрадка, която все още е отворена пред вас. По-надолу винаги са дадени правилните отговори и след това сравнете си и след това знаете, следва хубава, приятна почивка. В следващото видео ще продължим да говорим за правопис на съществителните имена и най-вече за гласните, защото и те не са лесни и има правила, които трябва да спазваме, за да пишем правилно. Ами, приятно упражнение, след това приятни забавления и приятна почивка и чао, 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 до следващия път!